postavit, čia įsigaš į greją. Mirror's Edge. Поначало. Не аз съм в тренинг арената. Арената. Да. Да, добре, айде. Нека почва. Ще го скипна сега. Не, не успях да. Sound that you have. Master Bloom. Така. Това беше за клипа. И да.
И това беше от мен. Вие бяхте с The Best Assassin. И аре, чао!